своя брилянтен документален филм «Най-опасният човек в Англия по времето на Тюдорите» «The Most Dangerous Man in Tudor England», телевизионният продуцент и автор Мелвин Брак описва монументалното, но до голяма степен изпаднало в забвение дело на Уилям Тиндейл. Подложен на преследвания в Англия, той бяга на континента и там превежда Библията на английски език. По този начин той я прави достъпна и разбираема дори за малко селянче. Така, обикновеният човек вече може без никакви посредничещи институции пряко чрез Божието Слово да стигне до Бог. Тиндейл бил предаден, удушен и изгорен. Последните му думи били: «Господи, отвори очите на краля на Англия». Неговият превод на Библията бил внасян нелегално в Англия, в бали с памук и варели с масло. Съпротивата срещу този превод била толкова яростна, че библиите били публично изгаряни на стъпалата на църквата Свети Павел. И при все това, не след дълго, молитвата на Тиндейл получила отговор. Крал Хенри VIII заповядал във всяка църква в кралството да се намира Библия на английски. Библията на Тиндейл победила и оказала неизмеримо въздействие върху нашата история, държавност, култура и език. Ние вече не изгаряме Библията в тази страна, но въпреки това едно кресливо малцинство от влиятелни умове я подиграва и усмива. Селянчето на Тиндейл рискува да му кажат, че онези, които са го учили на християнската вяра, са виновни за малтретиране на деца, а Бог бил вредна заблуда. Науката била доказала, че вярата в него е ирационална и трябва твърдо да се ограничава само в личното пространство, докато изчезне напълно. В резултат на това много вярващи се чувстват маргинализирани и лишени от права. Науката обаче не е погребала Бога. Иронично е, че именно Библията е насадила в Европа идеята, че Вселената е създадена и се крепи от рационален, интелигентен Бог, с което е положила основите на модерната наука. Британският главен равин наскоро отбеляза, че най-великият атеист на всички времена, Фридрих Ницше, с яснота е съзнавал последиците от отхвърлянето на Бога. Съвременните му последователи обаче нямат и най-бегла представа за това. Неведнъж в късните си трудове Ницше ни казва, че загубата на християнската вяра ще означава отстъпление от християнския морал. Вече няма да има обичай ближния си както себе си, а ще властва волята за надмощие. Няма вече да има не убивай, не кради и така нататъка. А хората ще живеят по закона на джунглата, силните ще доминират над слабите или ще ги унищожават. Никой акт, на увреждане, насилие, експлоатация или разрушение не може да бъде несправедлив сам по себе си, защото самият живот функционира на основата на увреждане, насилие, експлоатация и разрушение. Моралният упадък на съвременното общество доказва, че Ницше е бил прав. Ние сме изложени на опасността да забравим приноса на християнството за моралните устои на нашето общество. Ще цитирам
Мелвин Брак. Дълбоко съм смутен от факта, че хора, които наричат себе си атеисти, по напълно разбираемите причини, че не вярват в Бог, възкресение, девствено зачатие или триединство, мислят, че това им дава право да отхвърлят огромен пакет от знания, които хората са ползвали почти 2000 години и чрез който са създали едни от най-великите постижения, които човечеството някога е виждало. За добро или за зло, този пакет не може да бъде пренебрегван, ако въобще искаме да размишляваме за миналото по отношение на морал, история или изкуство.